Случайно да търсите космически боцман, капитане. Джон Суперсилвър, капитане. И съм боцман от 50 години. На вашите услуги, капитане. Ако ми разрешите да доложа, капитане, ще имаме и екипаж. Кретени, тъпи, недоделани апаратчета. Вие не сте уреди, а направо уроди. Не ви е срам да пеете пиратски песни. Спокойно, моето момче. Изглежда ще има магнитна буря и ионната аномалия е повредила батериите. Сега ще ги сменя и всичко ще бъде наред. Колко е 3 милиона 243 749 умножено по 9 милиона 743 302? Точно така. Там бе! Кой е включил тази птица в мрежата? Те получа инфаркт, мръсна кокошко. Слушайте внимателно какво ще ви кажа. Вие сте програмирани биороботи, предназначени сте да изпълнявате само моите заповеди. Вашия господар съм аз и никой друг. Ясно ли е? А това значи и вашата цел е да заграбим съкровището на капитан Флинт. Съкровището е много ценно, по-ценно от злато. Който го притежава, ще бъде всемогъщ господар. Аз съм наследника на покойния пиратски главатар. И за това съкровището трябва да бъде мое. Капитан Смолет и юнгата Филип са наши врагове. Черно куче да съобщи за батериите.